Yeah. Woo. Набива ти го в очите. Нас загинем. И се дневно. А, постепенно, да. Промяната ще лапна пътлака. Лапа патката, чикапау. Подсладена дума. Усъкътена култура. Шит. Чакай, чакай, задръж, брат. Ало, какво става? Къде си, бе, мой? Записвам. Ти? О, ми тъна, че идвам да те взимам. Трябва скоро да сме в радиото. Бъди готов до 5 минути, идвам. Верно, оф, хубаво, брато. Айде, идвам 2 минути. Айде, айде.